Уважаеми зрители, Прозорец към деня продължава. Отправяме поглед към историята, към едно от най-значимите събития в българската история — Освобождението. Добро утро казвам на професор Петко Петков. Добро утро. 1877 година предният отряд от руската армия, начело с генерал Гурко, влиза в Търново. Да, на този ден, само че тогава е 25 юни по стария стил. По нов стил? По нов е 12 дни, да. Това е част от замисъла на руската армия, от много трудно изработения план, който се преустройва няколко пъти. Но специално направлението от изненадващи удар през Свищов към Търново и Старопланинските проходи е предварително начертан, не е хрумване случайно. Веднъж заради това, че е стара столица, и второ, защото е най-правия път към основния Старопланински проход, тогава Шипченския, който е първа цел на този преден отряд. Той има най-малка численост, 12 000 души, защото е щурмови, но към него е присъединено опълчението, макар в началото на него да не се гледа като на реална бойна сила, а само като една охрана на обоза. След първите сражения обаче, нашето опълчение спечелва доверието на руските командири и съвсем сериозен авторитет придобива. Но специално боя за Търново не е много голям, затова и малко е известна тая битка. Рядко се пише за нея. Изглежда е бил доста съобразителен командира на гарнизона, защото след първите сражения има едни първоначални прихотница, тъй като русите наближават в няколко колони към Стария град. Той разбира, че това е един силен противник, не си струва. Опитват се да противодействат. Основните части, те всъщност са едни казашки отряди, идват от Амбеляковец. И след кратко сражение турските отбранители на Търново се изтеглят към днешен Омуртаг. А пък победителите и освободителите с основание са приети от населението на старата столица с много радост и благодарност. Каква е обстановката, когато навлиза този отряд в нашите земи? Това, което са ни оставили най-вече спомените, оттам съдим, че търновци, пише един руски войник, няколко дена ни храниха, поиха, радваха ни се. Всъщност Търново е само спирка по пътя на отряда на Гурко. Той трябва да извърши по-трудната част от тук насетне. Понеже не е кой знае какъв генерал-щабен гений и стратег, аз мисля, че идеята, която се осъществява, е по-скоро на някои от неговите щабни офицери или предварително е била замислена. Но основната част на отряда на Гурко след Търново минава през Хаинкьойската пътека тогава. То даже не е и проход, както сега, за да изненада турците на Шипка от юг. И всъщност първото бойно кръщение на опълчението е един бой около 4 часа между село Хаинето, днеска Гурково, и Казанлък, при едно село Ветрен. Превземат Казанлък и от Шипка, там където е косматката, от юг основните части тръгват към върха на прохода, където са охраняващите го турски части. А от Габрово идва друг отряд, който и без друго турците очакват. Всъщност, турските сили на Шипка доста преди да почне боя се оттеглят, страхувайки се да не бъдат пленени и обградени, така че Шипченския проход пред първото му вземане е превзет сравнително лесно. И това е основната цел на отряда. Той би трябвало да се разположи на Балкана, да пази тези проходи основните, но се поддава на внушенията на делегациите, които идват от околните български селища и на молбите на старозагорчани да мине още по-на юг и да превземе и Стара Загора. Тъй като основният руски замисъл в тази война е, колкото е да е изненадващо за тези, които знаят неголямата военна сила на Русия, е една бърза война, изненадващ удар, вклиняване в тила на противника и превземане на столицата Цариград. Точно обратното на това, което дипломатите са обещали на Австро-Унгария и на Англия, да не закачат проливите и Цариград. Това е една голяма и важна това е едно важно обстоятелство, което е хубаво да се знае. Между руските военни и руската дипломация има почти винаги сериозни различия. И царя, император, който трябва да ги координира, е обикновено като на кръст. Ту вземе едната страна, то другата. Това до голяма степен обяснява непоследователността на руската политика преди, по време и след войната. И в случая също е така. Бърза се с идеята, че този отряд едва ли не ще изпълни мисията на главен удар. Само че той е много малък. И като взема Стара Загора,
И като се справя в Тракия с 10-12 хиляди души, той вече е много уязвим. Отдолу идва една почти 40 хилядна армия на Сулейман Паша и там всъщност става една епична, но за русите неблагоприятна битка, боя за Стара Загора на 19 юли. Очакван ли е този отряд у нас? Не би трябвало да кажем да, защото е тайна преминаването през Свищов. Много хитро и много внимателно русите създават впечатление, че основният удар е в Северна Добруджа, откъдето минават традиционно войските в предните войни. Там има един отряд на генерал Цимерман, долнодунавски отряд, който на 10 юни или 22 по Ностило заблуждаващо минава с така забележителни ефекти между Галац и Браила и навлиза в равното Добруджанско поле, което е българска земя тогава, призната и от султана като част от Доростово-Червенска епархия и от великите сили като част от източния вилает на Цареградската конференция, и отряда напредва, тъй като няма големи турски сили там в този край. И стига до една линия, Черна вода-Кюстенджа, която е оперативна и много важна линия, и спира напредването си. Това са някъде около 5 дни. Турците са заблудени, основните им части са в четиригълника Силистра, Русе, Шумен, Варна и, така да се каже, очакват удар от северо-исток. В това време друг отряд на генерал Криденер атакува при Никопол на заблуждаващи такива атаки, че там ще е пък друга е възможен удар. А всъщност на 15 юни или 27 по Ностил основните части на русите напредват и изненадващо атакуват при много неудобния бряг на Свищов, който е висок и труден за превземане, но пък е осъществен този елемент на изненада. Това, което българите помагат, е, знае се, едно много успешно разузнаване в полза на Русия. Има специален щабен полковник Артамонов, който отговаря. Наши известни дейци на Възраждането, като Григор Начович и някои други местни хора се включват в тази много опасна и рискована. Изобщо българите участват в тази война по много начини, не само като опълченци и с много чети. Храненето на войската и на животните, които теглят оръдията, медицинската помощ, водачите през Балкана, преводачите. Както обичам да казвам, за да се разбере бързо, русите много добре знаят, че не отиват в Афганистан. И тази помощ на българите е добре да се цени днеска и да се разбира от нас, не да се изхвърляме излишно, но би могло да се каже, че това е едно достатъчно усилие на българския народ, за да се нарече съосвободител на своето отечество. Иначе, не знам за другите, вероятно хората не си стават и лягат с тези дертове, но много е тягостно впечатлението да знаеш, че си освободен. Че не си могъл сам да свършиш тази много важна работа в своето държавно израстване. Става ли това усещането за това, че сме длъжни по някакъв начин, като народ на народа освободител? Това за длъжността е морална категория и всеки го решава сам, а народа решава според преобладаващите нагласи. Тази тема в нашето общество е много щекотлива, макар че след освобождението няма човек, дори бъдещите най-крайни русофоби, не си позволяват да не са благодарни на Русия. Толкова е очевидно, че благодарение на нейните щикове се получи българската държава. Друг е въпросът, че всичко това беше предизвикано до голяма степен от българско политическо и революционно действие. Те руснаците не дойдоха така просто, напротив, даже имаше ясна позиция на Русия против война. Когато научават за първото наше въстание 1975 година, граф Игнатиев категорично нарежда, вероятно не сам по себе си, по инструкция от Петербург, на руския консул Букурещ да спре българите, защото ще вкарат Русия в война неподготвена. Ситуацията след Кръмската война е много неблагоприятна за Русия. Тя е първо наказана, отнета и територия, забранено се въоръжава, крепости да строи по Черноморието и макар 1971 година това да е отменено и тя да почва да се превъоръжава, твърде малко е наваксала изоставането си от западното военно-техническо превъзходство, което е главна причина пък да загуби Кримската война. Тя не е лишена от добри генерали, пълководци и войска, лишена от военно-техническо паритетност, така да се каже. И това руският щаб го знае, руската дипломация още повече. И най-важното е, дори да победиш турците, да превземеш Цареград, отиваш пак на някаква маса зелена в Берлин, Париж, дори и в Одеса, както се е мислило. И там са 5 велики сили срещу теб. Каквото ще да правиш, както и става. Русия побеждава във войната, но приема английското предложение май 1978 и подписва такъв Берлински договор със своето съгласие. Той не е наложен на Русия.
нейният канцлер и чрез своя пратеник Шувалов го приема още преди Берлинския конгрес. Тя няма сили да се бие с Европейския концерт, а той би бил готов да я накаже по подобен начин на Кримската война, ако се наложи и ако Русия продължи да дрънка оръжие. Така че тези неща трябва да се имат предвид, всички обстоятелства трябва да се имат предвид, преди да се казват тежки думи. Така се е случило. Историците обясняват случилите се факти. А пък случилите се факти тръгват оттам. Един български комитет, начало с отчаяни революционери Христо Ботев, Стамболов, Драсов и други, решават, че трябва и ние да възстанем, защото Босна и Херцеговина възстанали. Говорили сме за това в това студио. Дигат, едното не става, второто възстание става в смисъл такъв, че заставят великите сили да се занимават с нашите проблеми. Те има великите сили, изхождат от собствените си интереси, не от нашите. И почват да правят сметки как да си уредят помежду си противоречията така, че да не се засегнат интересите на никой от тях. Затова Цариградската конференция е един доста добър компромис. Тя дава широка автономия на българите в техните признати вече територии, екзархийските, но две велики сили и това не им харесва. На Англия се вижда много това нещо и решава да посъветва султана да не го прилага, а на Германия се вижда недостатъчно, защото иска война между Русия и Турция. И едните и другите съветват султана да отхвърли тази мирна конференция и така се стига до войната. Там вече нещата са съвсем различни, защото Русия отива някъде на всяка предна война. Докачена по принципа, ние сме защитници на православието и имаме право да се намесваме. Има такъв принцип в международните договори между Русия и Турция, а сега отива като мандатьор на Европа. Русия отива да наложи цариградските постановления на Турция като най-заинтересована велика сила. И е подписала съответните документи с Австро-Унгария, пък с Англия има устно споразумение. И когато се позволява да направи нещо повече от това, вече среща отпор. Начело на предния отряд от руската армия стои генерал Гурко. Да. Неговата личност? Ами, за нас Гурко е символ на освобождението и затова толкова много селища, улици са кръстени на него. Не е така положението в други части от Източна Европа. Славата му и в Русия и в някои други славянски страни не е голяма, защото има и друга част от кариерното му развитие, която не е толкова приятна за него самия. Но ние сме така признателни, мисля, че с основание, защото той води един отряд, който символизира най-големите надежди на българите. Това, което винаги са се представяли. Идва дядо Иван, освобождава, той освобождава Търново, той освобождава и София, той освобождава и Стара Загора. Той е в лицето на Русия. След него влизат другите големи командири и е останал в паметта на хората като символ на батюшка освободител. Такива следи не се заличават и няма смисъл да бъдат заличени. Той отдавна е символ на личност. И малко хора знаят специално личната му биография. Всъщност нашата историография дори преди години отказа да се занимава с задния двор на руско-турската война. Съвсем категорично се написаха едни неща. И като на война има и някои неща, които не са много приятни за ухото, или пък дори само това твърдение, че Русия прави огромни грешки в хода на тази война, но много хора се зловижда. Ма как така? Ма защо ги критикуваш? Те са ни освободили. Това е разговор политико, морално, някакъв друг. Но историка трябва да изложи всичко на масата и да каже това е така, това е така. Има грешки много жестоки в тази война, които струват български животи. И руски, разбира се. Това влизане в Стара Загора и невъзможността да се отбранява този град и полето срещу много по-голям противник, идващ от Западните Балкани, Сулейман Паша и още Башибозук, коства не само Стара Загора, и Нова Загора, цялото Казанлъшко поле след това е превзето и попиляно, буквално. Не искам да развалям хубавия ден с това, което се случва. Моите съграждани в Казанлък му казват на това време страшното. Нали, същите какво значи? Та изтегляне, та прегрупиране и после трябва да се сетиш откъде ще минат турците, че да ги предвариш. Ако беше станал турския замисъл, Сулейман Паша да мине Балкана и да се събере с Осман Паша, който е в Плевен, войната свърши. Защото в Шумен, Варна и Русе има толкова много турски части, че те заедно с онези двете по 40 000 щяха да смачкат руснаците, които бяха между тях. Пази Боже! Та затова е много важно Шипченската епопея, където опълчението за втори път след Стара Загора показва изключително достойно поведение и спира всъщност основния турски замисъл да не се превземе Шипка и да не се мине в Северна България от голямата Сулейманова армия, която е изненадала и превзела Стара Загора
преди няколко месеца. Така че има и други грешки. Плевен, разбира се, то е емблематична грешка и в смисъл слабост. Руските офицери, особено тези генерал-щабните, не са водили военна кампания успешна от 1929 година. Кримската война е загуба за тях, дълго време те са свити, наказани. То оттам идва всъщност негодованието. Колкото руската дипломация, император Александър II е нов император. Той идва в края на войната кримската, заедно с канцлера Горчаков, който е още по-предпазлив от него. Колкото те водят въздържана политика, съобразена на великите сили, защото така се налага, толкова военните са реваншистски настроени. Ние не познаваме този менталитет. Нашите офицери след Първата световна война, които са теглили 3 войни и знаят какво значи фронт, рани и незгоди, са по-скоро насочват енергията си към вътрешно-политически изненади и правят 3 преврата на Тайния военен съюз изнено, докато руското офицерство, то е дворянско, то е имперски възпитавано и не може да приеме Румъния да държи Южна Бесарабия, дето дядо Александър I е отвоювал някога и чрез българите е направил градинка. Как така? Или там едни крепости в Кавказ. Тоест, офицерството търси реванш. И се намира един много подходящ министър Милютин, който изразява това желание на една голяма сила в Руската империя, офицерството. И оттам идва така не винаги оправдание от към обстоятелства стремеж на Русия да си го върне на Турция и Великите сили, и от друга страна оправдание, много основателен, балансирана позиция на дипломацията и да внимава какво прави, за да не се повтори Кримската катастрофа. Но като се случват събитията през 1877 година по нашите земи, какво правят великите сили тогава? С какво око гледат на събитията у нас? По време на войната много строго наблюдават. И примерно ето защо Горчаков настоява след третата атака на Плевен неуспешна да се спре войната, защото тук има кореспонденти на европейски вестници. Веднага се научава за това, че с двойно превъзхождаща армия, руска и румънска, около 80 хиляди, не може да се вземе един град в равното, Плевен, който не е крепост, 3 пъти атакуван и 3 пъти неуспешно. Голяма излагация. И Горчаков казва, ние без друго сме тук да накажем Турция, да я накараме да подпише цариградските постановления, дайте да пишем договор. Те ще приемат. Те има честта на руснака. Как така? Ами Плевен даже не е крепост, срамота, но голяма срам. Та идва стария генерал Тотлебен, правят се там размествания и знаете как се случва. Плевен пада след една продължителна обсада. Тоест, великите сили това го следят. И когато Русия много наближава Цариград, едни английски кораби случайно минават в Мраморно море, просто така. Лампичката на Павлов. Нали се сещате как почне Кримската война? Нали? Бяхте ни обещали нещо, да не забравяте. И Русия никога, според мен, в хода на войната не е мислила сериозно да атакува Цариград, защото той никога не е вземан само по суша. А тя няма все още силен флот да го подкрепи това нещо. Пък и повечето умни държавници в Русия знаят, че едно е да вземеш Цариград, съвсем друго е да го удържиш. Т.е. с договор да ти го дадат. Иначе мечтата за Цариград е много стара руска мечта. Но върви едно такова изнудване, даже Сан-Стефанския договор така е подписан. Понеже не искат руснаците турците да подписват договора, и знаете, командва на един отряд да тръгне едва ли не с оглед на атака към Цариград, и тогава, грубо казано, кандидатстват и подписват този предварителен договор, който самите турци казват за какво ви е този договор, като че има конгрес. И той не отговаря на нито едно от предварителните ни договорености. Великите сили следят много внимателно и когато Сан-Стефано става факт, Англия и Австро-Унгария веднага се сговарят помежду си, макар да нямат много общи интереси, защото е нарушено главното основание те до този момент да са били неутрални към Русия. Тя се е позволила да чертае карти и наистина само ги чертае. Там, където стъпва Сан-Стефанската граница, там руски войски няма, където ни е най-интересно. Излаза на Бяло море, Македония. Руските войски стигат до съвсем по-северни части. Днешен Велинград, Пловдив, Одрин. Така че аз разбирам умилителното вдъхновение на Сан-Стефанския идеал, но стига да беше подкрепено с реалност. Иначе и аз съм викал по Търновските улици Охридското езеро гребна база на ВТУ някога. От днешна дата вече, гледна точка дистанцията на времето, фактите, с които разполага историята, може би предвид нагласите на българското общество, значимостта на тези събития? Ами, мисля, че една характеристика на войната като освободителна трудно може да бъде опровергана,
Доколкото една от целите на нашето така наречено възраждане, т.е. пътя ни към модерността, към новото, към националното, е непременно създаване на българска национална държава. Затова и първото национално усилие в тази посока е, според мен, българската завера 1935, наречена Велчова. Тя за първ път се поставя за цел да създаде българска държава. Доколкото тази война завършва с договори, първия, основи на мира, януари 1978, който русите правилно налагат цариградските граници като българско княжество. И почти всички велики сили са склонни да го приемат. Но само след месец Игнатиев, вероятно консултирал се с Петербург, прави съвсем други граници с Сан Стефано. И това вече променя нещата. И двете първи стъпки, и основите на мира, и Сан Стефанска България създават българска държава. Макар и васална, макар и зависима, тази цел и разбира се и Берлинския договор, който е окончателен също, но в много по-ограничени граници дава едно княжество България. И ние, когато сме много скептични към Берлинския договор и даже го наричаме диктат и го обсипваме с такива негативни определения, забравяме, че такъв договор биха искали много да имат поляците, албанците, чехите, които нямат държава до края на 19 век. Този договор с общ консенсус на великите сили дава право на българите сами да се устроят държавата, да се напишат основен закон, да се изберат княз и ако са умни, да могат да довършат националното си обединение при една много тежка ситуация, която до някъде те са създали с такова въстание, което казва: тежко ни е, ама искаме да имаме държава. Помогнете ни, ако обичате. Нали? И което се плаща с кръвта на загиналите за тая свобода. Тук спор няма. Така че великите сили следят всичко това и то до някъде е техен продукт. Такава е Европа през 19 век, тя и сега е такъв света, каквото се договорят големите. В този смисъл аз не мисля, че България е малък играч. Тя се обезценява до някъде с този ефект на априлското въстание на всяка цена да застави големите да се съобразяват с нас. Което е, нали разбирате, в световната политика такива неща стават. Още повече при нас стават втори път със Съединението, но някак се създават едно усещане, че този, който е провокатор на такива събития, не винаги може да го прави. Малко нарушаваме световния ред и това си има цена, от гледище на световния баланс, така да се каже. Но, доколкото национална цел е възстановяването на българската държава, то войната може да се нарича освободителна. Не в ония смисъл личния. Нания и Вуте не са станали по-свободни на другия ден след договора. Тази личната свобода, Санчо, е съвсем друга работа и тя зависи от други развития и от степента на културата на едно общество. Руско-турската война може да се нарече освободителна. Гост в студиото на Прозорец към деня историкът професор Петко Петков. Благодаря ви за това гостуване. Ние продължаваме с един материал за завършващите, защитили вече свои дипломни работи, студенти от факултета по изобразително изкуство в Великотърновския университет и интересния проект на Антония Ламбева.